Здравейте от Code Fashion TV и мен Златин Иванова. Днес с екипът ни се намираме в град Кюстендил, където предстои да заснемем един от конкурсите с най-дългогодишна история в България – Девойка Кюстендилска пролет. Гледайте! Мен е Николина Христова, Девойка Кюстендилска пролет 1973 година. Тук се намираме и пред архива, където можем да видим и нейна снимка. Здравейте, можете ли да ми разкажете за емоциите, които преживяхте през 1973? Да, те бяха много наистина емоционални. Беше един снежен ден и бях с много къса коса, което ме много притесняваше. Сега, нали, няма да обиждам строя, в който съм била, но имах комсомолско поръчение. И единственото притеснение ми беше, че съм с много къса коса. Тук има шиньон, който се правеше от специален, за да ми се сложи отгоре, за да има по-голяма коса. Това ми беше притеснението и баща ми, Бог да го прости, казваше: абе, трябва да се явиш, защото после няма да можеш да кандидатстваш. Ти зми си научи уроците, те тебе няма да те изберат. Това беше, това е едно мое успокоение и се явих съвсем спокойна. Велков артиста водещ беше и тогава работех в местния градски универсален магазин за стаж и оттам бях предложена. И когато той ме, нали, представи едно такова разположение, вика: това момиче всичките го познаваме, защото всички си купуваме бельо от него. И така аплодисменти имаше. Аз съвсем спокойно. Тъй като баща ми каза: тебе няма да те изберат. Спокойно минах на първия тур, отговорих на въпросите. След това имахме само разходка из подиума, нямаше. Нали, тогава бански или носиите, за съжаление, нямаше ги тия обичаи, но много спокойно мина и в един момент моите точки бяха най-много. Всички приятелки около мен започнаха да... И аз побързах, защото да излеза, за да не разберат отвънка. Тръгнах по улиците, той един сняг валеше, беше много хубаво времето, но после на пролета беше хубаво. И винаги съм се вълнувала и сега се вълнувам. Какво бихте? На кмета, той понеже винаги ми благодари лично за моето идване, отзоваване, и аз казвам: ми, аз съм историята на този празник, няма как да не дойде. Днес вие сте част от журито. Какви са вашите пожелания и така напътствия, ако мога да се изрази по този начин, към дамата, която днес ще наследи вашия път? Да е усмихната, да е позитивна, да е спокойна, защото спокойствието поражда истината на човек. И тогава по-лесно може човек, когато е усмихнат и спокоен. Най-важно да е спокоен и усмихнат. Ние така по усмивката ще разберем, че тя е дошла наистина за пролет. Благодаря ви, честита първа пролет и на вас. Благодаря ви и на вас. До мен е Василка Чифличка, която печели короната на конкурса през 1979 година. Здравейте, вие днес сте част от журито. Кажете ми как се чувствате и според вас как се промени конкурсът през годините? Ами, аз съм много развълнувана. Последните няколко години бившите мис пролети, мис кюстендилски пролети, правиме избора на новата кюстендилска девойка и събираме се и е много хубаво. И най-вече ме впечатли, до по-миналата година ни събираха в Кирийното училище и ни запознаваха с новите девойки и след това всички вкупом тръгвахме към площада, където, нали, ще е истинския избор на девойката. И най-голямо впечатление ми направи, че хората ни правят път и ни аплодират и ни харесват и ни обичат. Ние сме техните момичета.
Какво ще пожелаете на Девойка Кюстендилска пролет 2021? Ами, най-напред искам да пожелая здраве, защото то е особено сега много, много актуален въпрос, и да бъде себе си, да бъде новата Кюстендилска пролет, която е на всички граждани на Кюстендил. Благодаря ви и приятно журиране днес. Мерси. До мен е Теодора Георгийска, която, както виждате ето тук, е носителка на короната през 1988 година. Здравейте, радвам се да ви видя днес. Конкурсът ще се проведе в малко по-различна обстановка. Как се чувствате днес, като журирате в тази нова реалност? Нова реалност няма. Реалността е такава, каквато ние си я правим. Така че ще има конкурс прекрасен, ще слагаме маски и това ще бъде само тази година. Момичетата са красиви, пролетта ще дойде, след нея лятото и годината ще бъде красива. Както Кюстендилска пролет. Какви емоции и спомени ви донесе печеленето на конкурса през 1988 година? Ами това беше един престиж и една отговорност, един дълг. Цял Кюстендил гледаше момичето, което носи пролета, така че то трябваше да бъде най-малкото усмихнато и да вижда щастие и в очите му. Днес какви са вашите пожелания към дамата, която ще тръгне по вашите стъпки? Девойката Кюстендилска пролет да бъде най-щастливото момиче на света. До мен са водещите на конкурса Девойка Кюстендилска пролет. Здравейте! Ще ми кажете ли, вълнувате ли се? Това е конкурс, който за толкова много години се провежда в този град. За нас, за мен и моят партньор Чавдар Ненов, е изключително удоволствие, че тази година ние за първи път имаме шанса да водим този конкурс. Благодарим на Община Кюстендил, че ни даде тази възможност, защото за нас този конкурс, това събитие е много лично, много близко, както е на всеки един кюстендилец. Вие как се чувствате днес? Аз лично като мъж сред тази красота и нежност на сцената, наистина няма как да остана равнодушен. Изключително удоволствие, но в същото време и огромна отговорност да си водиш на такъв конкурс с над... Колко станаха години? Над 50 години. Над 50 години история. Той е... Не знам дали знаят вашите зрители, но един от първия конкурс за красота в България. Така че да, доста сериозен залък е. Надявам се, че ще успеем да допринесем и ние за настроението по време на конкурса. А за първи път конкурсът ще се проведе в малко по-различна обстановка. Разбира се, не е нужно да споменаваме и причината. Как се отрази това на вас и на самите приготовления към него? Формата тази година е наистина коренно различен. Конкурсът се случваше наживо на площад Велбъщ, винаги пред очите на хиляди кюстендилци. Тази година, за съжаление, условията ни принудиха да направим съвсем различна форма на изява, спазвайки абсолютно всички ограничителни мерки. Грижим се изключително за здравето на момичетата. Истината е, че този конкурс се случва заради тях, защото тези деца, те са наистина ни прекрасни млади деца. Тези деца чакат повече от една година да изживеят този вълнуващ момент. Затова и тази година направихме всичко възможно, макар и в много по-различна форма, да го направим заради тях. Радваме се, че традицията ще се спази и конкурсът ще се осъществи. Какви са вашите пожелания към дамата, която тази година ще стане мис Кюстендилска пролет? Ами първото, разбира се, да не си издържа душата, да се израдва истински на спечелената титла, защото си заслужава. Отговорността не е малка, но пък според мен лично облагите са повече. В крайна сметка за това се състезават всички. Да бъде усмихната, да бъде искрена и честна. Това и пожелавам. И да бъде здрава, разбира се. Ако позволите да добавя, винаги се опитваме да обърнем малко внимание на това, че Девойка Кюстендилска пролет не е просто избор на мис.
Девойката Кюстендилска пролет е символ на нашия град, на младостта, на новото начало за Кюстендил. Така че пожелавам девойката, която бъде избрана тази вечер, наистина да бъде едно ново начало, което да донесе изключително нови положителни емоции и нека тя бъде нашия символ и нашия пример. Успешен конкурс от нас също и честита първа пролет! Честита и на вас! Тази вечер Кюстендил ще избере за 54-ти път девойка Кюстендилска пролет. Емануела Миланова ще бъде водещата тази вечер. А мой партньор ще бъде Чавдар Ненов. Тук е момента да благодарим и на община Кюстендил и на кмета Петър Паунов за това, че ни дадоха шанс да станем част от този прекрасен спектакъл. Дара, здравей! Директно си те откраднах от сцената. Току-що ти изпя няколко песни на конкурса Девойка Кюстендилска пролет. Как се чувстваш в Кюстендил днес? Чувствам се страхотно. Беше ми много приятно да бъда част от конкурса. Той е много специална традиция за Кюстендил. Много съм щастлива, че бях поканена да пея. Отдавна не бях излизала на сцена, така че беше един чудесен повод. Пожелавам успех на момичетата и Кюстендил е един чудесен град. Изглеждаш прекрасно. Кажи ми, какво ти предстои от тук насетне? Така е малко сложен въпрос, предполагам, в тази обстановка, но ти постоянно готвиш нови и нови неща. Да, въпросът е сложен, тъй като не можеш да си направиш точни планове. Въпросът е, че бачкаме, работим, това е най-важното. Предстои ми, надявам се, ако всичко наред, в началото на 2022 да издам дебютен албум «Война», която излезе съвсем скоро, е първия сингъл от него и нямам търпение да ви издам повече. Ние също нямаме търпение и се надявам този проект така да се осъществи. И ще ми кажеш какво пожелаваш на момичетата, които днес видяхме на сцената на конкурса? Пожелавам им да не спира да преследват целите си,
да не загубят себе си, да са все така красиви, не само отвън, но и отвътре, да бъдат смирени, да бъдат здрави и много щастливи. Много ти благодаря, наслади се на остатък от вечерта. Благодаря ти. Настъпи дългоочакваният момент. Моментът, в който всички ние ще разберем коя ще бъде девойка Кюстендилска пролет. Скъпи се! Вече знаем и коя е девойка на публиката. Вашите аплодисменти за... Готови ли сте всички? Номер 15, Мира Христова. Аплодисменти. Подгласничка на девойка Кюстендилска пролет 2021 е номер 15, Мира Христова. Тя получава. А сега настъпи момента, в който да обявим и първата подгласничка на девойка Кюстендилска пролет. И тя е... Номер 11, Бригита Андонова. Уважаеми зрители, настъпи дългоочакваният момент, моментът, който събра всички нас тази вечер. След броени секунди ще знаем името на девойка Кюстендилска пролет 2021 година. След оспорван разговор, след оспорвано гласуване, журито определи своята фаворитка, най-достойната тази вечер да носи титулата девойка Кюстендилска пролет. Е? Девойка Кюстендилска пролет 2021. Номер 5. Вероника Василева. Аплодисменти. Девойка на публиката и втора подгласничка на конкурса Девойка Кюстендилска пролет е до мен. Здравей, поздравления! Кажи ми как е настроението ти след като грабна тази награда? Здравейте! Ами изключително съм радостна, че спечелих тези две награди. Не очаквах и благодаря на всички, които са гласували за мен. Как реши да се впуснеш в това предизвикателство? Благодаря на моите приятелки. Те са уникални и ние от 3 години насам имаме традиция всяка една от нашата компания да се записва за този прекрасен конкурс и те ме записаха за него и ако не бяха те, нямаше да го направя. Страшно ли беше, когато разбра, че трябва почти всичко да бъде онлайн и да бъде доста по-различно от предишни формати? Честно да ви кажа не, защото на мен ми се струваше едно изключително предизвикателство, но изключително интересно и въобще не се поколебах да се включа. Нека този приз ще донесе много късмет. Много благодаря. Здравейте, аз съм Бригита Андонова, а вие гледате Cold Fashion TV. Бригита Андонова е първа подгласничка в конкурса Девойка Кюстендилска пролет. Здравей, виждам, че не можеш така да... Усмивката ти не стихва от лицето ти. Кажи ми, как се чувстваш? Честно казано, чувствам се много развълнувана, много изненадана и много се радвам, че получих това признание. А защо изненадана? Имаше такава голяма подкрепа. Разбира се, просто всяка една от участничките бях свидетел колко много старание влагаше и колко много сърце и душа остави в този конкурс, така че всяка една от нас заслужаваше да спечели. Кое е най-специалното в града Кюстендил за теб?
Най-специалното са забележителностите ни, общността ни, която винаги е готова да помогне и да се събере, когато има инициатива. От тук насетне какво ти предстои? Ами, аз съм студентка, първи курс, така че ми предстои много голямо кариерно ориентиране и да се надяваме развитие в сферата на бизнеса. Желаем ти късмет и да си все така усмихната. Здравейте, казвам се Вероника Василева, вие гледате Code Fashion. До мен е девойка кюстендилска пролет Вероника Василева. Здравей и поздравления! Кажи ми, как се чувстваш като носителка на тази титула? Здравейте, чувствам се горда да носа титулата. Благодаря на абсолютно всички, които ме подкрепиха, на моите приятели. Благодаря на журито, което избра мен. Кажи ми, кое е най-любимото ти нещо в град Кюстендил? Най-любимото ми нещо в град Кюстендил е да се разхождам с приятелите ми, да посещавам най-красивите места и да се възхищавам на прекрасния град. Сигурно съм, че в момента ти е много еуфорично, но можеш ли с едно изречение да ми опишеш какво искаш от тук насетне да ти се случи? Вече имаш и приз за една от най-красивите българки. Ми от тук насетне искам да ми се случват само позитивни неща и все повече да радвам и да ме радват хората около мен.